И здравейте, хора, аз съм Саш 2701 и сега ще ви покажа как да се промените мерника в CSGO, защото на мен се беше бъгнал и трябваше да го променям. Първо, влизате в работилницата ви, приликът на работилница, и търсите, например, най-популярни. Ето най-популярни. Най-много абонаменти също може да направите. И влизате в това, тук ще ви бъде ето така. Нацкате плюса и вече сте се абонирали за тази карта. Идвате тук, CS голови. Влизате в картата без ботове. И чакате да ви зареди. Да, или някакъв CS голрал. Къш. Искам по да ми искат първи, че съм рекламирал някакъв сайт. Къш, казах. Добре. Да ти някакъв. И те, така вече. Ето на мен мерника ми е стандартния за CSGO. Това е доста на някакви донейто или тук. И тук има различни мерници. И като го натърсите, ето проведа съм мерника. Тук са по-такива странни мерници. Ето това е така. Различни мерници. Тук са на топ играчите в отборите по CSGO. Аз ползвам... Момент. Да откъде сега. KNES мерника. Така може да избирате цветове. Ами аз обикновено най-любимия зелен цвят. И тук може да създадете свой собствен мерник. Тук трябва да го направите както ви е удобен. Например, така, въобще като се движите, като скачате, като правите, като клетнете да е така, като се движите да подскача самия мерник. Едно. Е, не мърда се мерник. Въобще не мърда мерник. Тук мърда, като се движиш. Ето, когато се движи мърда мерника и като си пак стреля. Нормално. На 3. Хаштаг телефона ми звъни, защото пишат от нашата група в Fiber, както и да няма значение. Ето. Прекрасно. Аз ползвам този неподвижния ми, който е най-добър според мен. А на 5. Там ми да стреляш. Става по-голям мерника. Тук можеш да направите визия на мерника, така е нататък. Е тук скин. Това е на самото това. Ууу, тъм. Дарк. Яко. Така... What the fuck? Заболяха му очите. Добре. Тук ако си изберете даден мерник. Така. Даден мерник идвате тук. Това е... Така да го нарека, тук е за тест на мерника. Тези, които не мърдат, са такива направени само за да закупят. Изпробват и мерниците. Мерници. Тук са направили ох, помазират канов апдейт на мапа. Пред ети тук го нямаше, сега го има. Може скоро... Ето го върши. Аз нека съм... What the fuck? What the fuck? Кокошка. Колкото е повече да стрим, толкова повече расте. Лъта кокошка. Тук само ако може да взема някакъв хак и това. Бах ти лъта кокошка. И това! Това е честно казано за това. Ето виждате, тук какво се вижда. Други работи. Заболяха мълчите. И така може да вземете мерники, както искате да ви е по-удобно. Надявам се клипа да ви е харесал, ако така ставете лайк, коментирайте, абонирайте се и до скоро!